Здравейте! Днес се подготвяме да направим домашен сапун с етерични масла и интересни базови масла. Масло от гроздови семки с тубероза полиантес и кора от жълт лимон. Приготвяме мазнината, отделно приготвяме сода каустик и приготвяме етеричните масла. Това е домашен сапун, който се прави за лична употреба в нашата градина. Използваме маслата, които може да намерите в нашия онлайн магазин. Това е маслото от гроздови семки. Към него ще добавим 1 литър сода каустик, натриева основа. Това е масло от гроздови семки с комбинация масло от мак. Ще направим няколко различни сапуна, за да видим разликата в базовите масла. Към готовото приготвено масло почваме да бъркаме и добавяме натриева основа горе-долу на 2 кг и половина мазнина, около килограм и 100 грама натриева основа, направена от сух концентрат с дестилирана вода. Разбъркваме и изливаме бавно натриевата основа, като се пазим и взимаме предпазни мерки. Най-вече да пазим очите и ръцете с ръкавици. Бъркаме. По-добър резултат ще се получи с пасатор, но ако искате, ето виждате как се сгъстява от изумрудено зелено, стана като опал и протича реакцията. След малко, когато е добре разбъркано, ще го налеем в калъпи и ще го оставим за 24 часа. Не се спира да се бърка. Вижте как се сгъсти консистенцията и доливаме етеричните масла. Още по-добър резултат ще се получи, ако имате пасатор. Приготвили сме си форми. Вижте, сместа се сгъсти. Даже малко повече, отколкото е необходимо.